В Панагюрище градина голяма, с име вълшебно от приказка чудна. Живеят в нея прекрасни дечица, безгрижно се учат, играят и пеят. И нищо, че тя е в квартала на края, усмивка и радост е там засияла. Звънче е нейното хубаво име, един дворец наистина вълшебен, един дворец наистина потребен. Към него тръгват сутрин рано щастливи майки с весели деца. Изгушени на топлото им рамо, те греят истински слънца. Ние сме слънчеви деца, носим радост, красота. Щастие в погледа ни грее, весел смях от нас се лее. Нашата слънчева дружина чудна ясла си има, която Мечо Пух се нарича и всеки много я обича. Слънчо тук сега целува, буски, вирнати нослета и смелчак в басейна плува, смешно махайки с кръчета. Лекари, инженери, спортисти сте неби, здрави и силни да растете. В слънчевия детски двор растат върби, брези и бор. Треви и храсти зеленеят, лехички с цветя пастреят. Тук всяко стръкче, всеки лист разнася въздух свеж и чист. В група Малкият принц с лейки и мотички задружно грижеха се всички. Нека днес пак да покажем как природата си пази. Да е свежа, да е чиста, с въздух и вода сребриста, за да се играят тук децата, за да цъфтят цветята. И нека нашата земя бъде планета на игрите, на щастието и на мечтите. Че земята е наша каштурка зелена и нека я пазим за тебе, за мене. Още от улицата се познава, че дом това е на децата. Люлки и парзалки наблюдавам, а малките дечица са цветята. В градината е детска глъч и радост. Пеят, спортуват, забавляват се, рисуват. Весело празнуват тука всички. Този чуден дом на радостта расте и играеш. Разказваме
е свят на чудеса. Приятели, деца мои, надежда на света, чуйте моя съвет и го запомнете. Използвайте таланта си. И така животът ви ще се променя. Ще стане по-хубав и по-добър и по-вълшебен. И всеки от вас ще се почувства потребен. Децата от група Усмивка са слънца, а усмивките им най-красивите цветя. За детството са нужни и песни, слънчеви игри, знания за светофара и уличното платно дори. Плетен пек и зимен студ, той с неуморен труд на водачи и деца прави по-щастлив деня. За да няма происшествие, за да няма тежки бедствия, той е винаги с нас. Познай, Чичо, платен полицай. Сега ще започнем една игра за правилата на движението. Първото, което е правило да не пресичате внезапно пред спреви автомобили, защото сте много ниски и няма да ви видят другите, които са зад тези автомобили. Второ правило това е, че на червен светофар пресича ли се? Не. Пресича се само когато светне зелено. Правило. На пътя играе ли се с топка? Значи на пътя минават автомобили, които няма да могат да спрат, когато внезапно излезете. Когато излезете на пътя с топката, няма да могат да спрат. Така че вие ще играете на тротуарите и далече от пътя, за да не излизате внезапно на пътя и да направите катастрофа. По тротуара къде трябва да вървите? В края. В края и по посока на движението. Трябва да, като ходите, да виждате автомобилите, които идват срещу вас. Как се пресича? Някой може ли да каже как се пресича? На зелено, а когато няма светофар? Когато няма светофар, спирате, оглеждате се първо наляво. Задължително първо наляво, защото оттам идват колите. После пресичате и поглеждате хубаво и надясно и продължавате да пресичате. Без да припкате, без да бързате. Това е група пътиланци. Най-добри в спорт и танци. Състезание ще проведат. Искат да ги наградят. Слънцето раздава топлия си дар. Взех от него сила, здраве и загар. За да расна здраво, силно, трябва да спортувам аз. Да се храня и обилно с витамини час по час. Време е за спорт, деца! Да се впуснем в игра! Отбор пътиланци е с капитан Гошо, а отбор Буратино капитан е Делян. Нужни са ви правила, спазвайте ги както досега. А пък ние ще ви оценим и наградите ще разпределим.
Детската градина е държава на света. На игри, мечти и песни, рай за малките деца. Тук израснаха с любов и ласки като цвят на пролетта бързо успяващите деца от група Звездица. И всеки ден за тях е празник в тази слънчева страна. Едно вълшебство ги сплотява – приятелство и доброта. За детско парти се потрудиха с кулинарно творчество и красота. Върху опаковките чети, винаги съставките ще знаеш ти. За да си щастлив и здрав, само здравословна храна яш. Яш, пий, движи се, запомни, че здраве е това. Храни се здравословно, защото е страхотно и винаги ще бъдеш от форма добра. Някои казват, че една ябълка на ден пази доктора далеч от мен. Мисля, че си заслужава. Яш, пий, движи се е посланието на кампанията за здравословно хранене. Мисия всеки в живота си има, а нашата в Обединено детско заведение Звънче е свята, значима. Обич даряваме заедно, защото вярваме, че няма нищо на света по-прекрасно, ценно от нашите, от всичките деца. Честит празник, мили деца! Поздравителен адрес за нашите приятели от Обединено детско заведение Гайна Снегиния, от Целодневна детска градина Брезичка, от Целодневна детска градина Пролет, от Целодневна детска градина 1 юни, от детски център Дъга. Ние децата от Звънче! Деня на детето 1 юни! Ви поздравяваме! От сърце ви пожелаваме! Дете бодри, здрави, смели, да укрепват нежните крилца, радостни усмивки засияли, да огряват вашите лица. За децата по земята най-хубаво, когато има светлина. И в очите, и в сърцата, и в мечтите, и в делата, винаги да свети тя. Слънце, щом блести над нас, то е също и за вас. И тогава всички ние, болни, весели, щастливи, пеем песента, в която се разказва как децата по земята правят чудеса. Тъмнината разпиляват, красота напред създават и раздават светлина. Слънце, щом блести над нас, то е също и за вас. И тогава всички ние, болни, весели, щастливи, пеем песента. На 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 на. И в очите, и в сърцата, и в мечтите, и в делата, винаги да свети тя. Хей! На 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 на. И в очите, и в сърцата, и в мечтите, и в делата, има светлина. Доброто с зора се храни и може да лекува рани. Една усмивка лъчезарна или с дума благодарна. Децата живеят в приказки цветни и мечтаят за чудни неща.
Нека не свършват усмивките на децата. Нека за тях да е мир на земята.